Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новинарската емисия на Стройко ТВ. Аз съм Линял Бетонов. Добър вечер и от мен. Аз съм Либетка Ливелова. Ето и водещите новини днес. На 15 май 2014 година в двора на Стройко ще се проведе изпращането на абитюрентите от Випуск 2014. Часове по-късно учителите организират купон с надслов "Разгеле, отървахме се". Днес, след специална акция на ГНБО, бе заловен ученик, бил обвинен в това, че се опитал да надникне съблекалната на езиковата гимназия Стилдолит. По време на конференцията на учителите, която се проведе в Стройко, на учителите бяха раздадени листи формат А4 и молитви. Беше избран новия кмет на студентски град, град София. Честито на Тони Стораро. Ново изследване на учените от ВАН беше опровергано с теорията на Алберт Айнщайн, че единственото безкрайно нещо е Вселената и глупостта. Нашите учени откриха, че другото безкрайно нещо е сериалът "Дързо за красота". А сега новини от светът. Китайски зип на китайски дънки спаси жена от изнасилване. Близнак самоубиец по погрешка убил брат си. Лилипути роми откраднали пони от зоопарка. Шотландски учен, правейки дишане уста в уста на овца, изобретил гайдата. Новини от Перник. Всички жители единодушно решиха градът да се казва Пелник, а гербът да бъде Джанта Звинкел. За любителите на риболова, девойка хванала шаран на пъпчето си край язовир Тича. Продавач на джунери по навик сложил пелените на детето си сос и картофи. Новини от родният бизнес. Рапърът Биг Ша купил котка на сина си Лил Ша и я кръстил Мърша. Поп-фолк дивата Андрея гръмнала на свое участие. По данни на докторите от Пирогов, силиконът в гърдите е бил китайски. От Столична община съобщиха, че имат само 4 района с незапълнени дупки. Това са районите Северен, Южен, Западен и Източен. В Африка е намерено момче отгледано от диви свине. Африканците твърдят, че момчето не се отличава от свинете. Не само по външни белези, но и по вкус. За да си купят новият му диск, Веселин Маринов записа върху диска си разписанието на автобуси, влакове и календар за 2014. И сега новини от спортния свят. Димитър Бербатов продължава да седи на резервната скамейка. Новини от ССК. ССК направиха своят нов видеоклип под наслов "ССК, това си ти". Вие бяхте с новинарската емисия на Стройко ТВ. Аз съм Нивилетка Либелова. Лека вечер и от мен, Линял Бетонов.